Здравейте! Първи коментар от ГЕРБ за оттеглянето на Слави Трифонов и Има такъв народ от кабинета. Защото резистанците почват. Добър ден! Тъжно и трагично е, че правителството се разпада не поради дълбоки идеологически противоречия, за които говорихме още от неговото създаване, че са несъвместими тези субекти в коалицията, някои от тях партии, други сдружения, а поради взаимни обвинения в корупция и некомпетентност. Тези, които дойдоха с заявката за нулева толерантност към корупцията, след 6 месеца, а за някои и година в управлението, вече достигнаха до ниво нулева толерантност, дори помежду си. От вчера сме свидетели на грубо погазване на елементарни етични норми на поведение между политици и това никак не е полезно за обществото ни като цяло. Мнозина от тях говориха за промяна, за различно политическо поведение, демонстрациите, които в последната седмица и две се правят и в пленарна зала, на които вие всички сте свидетели, и между частите на четворната коалиция, която вече е тройна коалиция, са език на омразата и взаимни обвинения. Това в никакъв случай не ни радва, напротив. Тревожени, защото ние сме загрижени за държавата. Загрижени сме, че след серия от кризи, вероятно ще настъпи и политическа. Предстои да се вземат решения и изцяло от правителството, защото то все още съществува, до сега е депозирана една оставка, доколкото разбрах чрез вас, зависи какъв ще е хода на този процес. Кабинет на мълчинството пожела Кирил Петков. Изобщо може да не внесе тези оставки тук. В закона няма срок да внася тези оставки. Ще ги оставите ли да управляват по този начин? И кабинет на мълчинството. Само факти ще коментираме. На място на господин Петков аз бих поискал вот на доверие в тази ситуация. И чак тогава бих говорил за кабинет на малцинството и на какъвто и да било. Вие как ще гласувате при такова нещо? При вод на доверие или вод на недоверие? Ами очевидно, ние нямаме доверие на това правителство. А ще гласете ли вод на недоверие? Пак повтарям. На място на господин Петков ние бихме поискали вод на доверие в такава ситуация. А вие като втора политическа сила бихте ли поискали вод на недоверие? Нека да видим как ще се развие този процес. Между другото има два вота на доверие, които ще влязат в следващите дни. Един е актуализацията на бюджета, другия са евентуалните персонални промени. Ще ги подкрепите ли? Какво промени, да подкрепим? Промени. Ние не знаем какви са. Добре, бюджета знаете, обаче ще го подкрепите ли? Разбира се, че няма да го подкрепим. Така, ще подкрепите ли избирането на Бойко Рашков за начало на КПП? И не знам, защо са те го предлагат. Защото е смешно. А ще имате ли свой кандидат? Ще имаме ли закон за КПКОМПИ? Еми бил внесен. Ами добре. Господин Биков, работата на Народното събрание и до кога очаквате да продължи тази агония, както определя Слави Трифонов? Тя е блокирана, работата на Народното събрание. Мисля, че това правителство с този мандат и с този персонален състав очевидно не може да продължи да работи. От тук нататък... За правителството на младсинството според вас... Отговорихме на въпросите. Ние сме носили отговорност за управлението, когато сме били управляващи. Не ни карайте да носим отговорност за управлението, когато сме в опозиция. Благодарим. Ще благодарите ли заседанията на парламента?